Съкращенията на служители обаче да е стандарт абсолютно необходимо. Чак мога да дадеш пръчки тук, виж? Което се очаква на практика да намали случаите на използването. Чакай, давам. В момента работните места в МВР са малко над 58 000. В същото време от тях са заети само около 53 500. Част от незаетите бройки ще бъдат съкратени. За други ще се търсят хора. С тази реформа Министерството очаква с ангажимента за 15% съкращение на държавната администрация. Част от реформата вече се е случила, след като всички агентурни досиета са предадени на Държавния архив. Този процес приключи 2011 и в момента дирекция архив от 160 човека, 99 човека. Всъщност това сега ще отида за полицейска дейност. Министър Симеон Дянков похвали МВР за в условията на криза. МВР всъщност един от 4-те министерства отличници, всъщност те предсрочно, преди 2013 година, ще изпълнят на 100% това, което е заложено от Съвета за административна реформа. В реално отношение от 2007 до 2012 година бюджета на МВР е спаднал с около 20%. Баща ти е оправил работа. Намерил папагали от 6 до 2012 година предстоят още промени за МВР. Очаква се създаването на главна дирекция на баща ти намерил папагали от 8 до 10 полиция и главна дирекция криминална полиция. Друга въвеждането на стандарта е абсолютна необходимост при употреба на оръжие. Заместникът на Цветанов уточни какво се крие за промяната. Общо взето да ограничим възможността за употреба на оръжие и помощни средства при ненасилствени действия. Повод за промяната са множеството дела, които България загуби в Европейския съд по правата на човека. Знаеш колко хубаво ядетас? Че без деца стана. С много спа. Международната хроника, защо италиански... Да, и сега тарече и пръчки ги топа вътре в супата остатъка и ги яде, защото баща вчера показва с... Кажи, че реших, че искал Q7. Q7 иска на... По темата Сирия, Съединените щати, че президентът Асад трябва да се тръгне. Говорителят на Белия дом заяви, че държавната глава е загубил контрол и затова трябва да се тръгне. Западните държави приемат своят подход спрямо Дамаск и подготвят резолюция в Съвета за сигурност. Съединените щати призоваха международната общност да реши дали може да издържи, цитирано, стабилността на сирийския режим. Вашингтон заедно с Великобритания и Франция ще се опита да убеди Русия да не налага вето на резолюцията в Съвета за сигурност на ООН. Тя призовава президента Башар да оттегли от властта съгласно плана на арабската лига. Обаче смята, че докладът не е балансиран и представя възможност за интервенция в Сирия. Планът, предложен от Лигата, призовава сирийския президент да предаде правомощията си на вице-президента, който да формира правителство на национални различни. Неправителствени групи съобщиха, че само вчера са били убити 95 души, повече град Хомс. В района се чувала артилерийска стрелба, твърдят активисти. Те обявиха, че танкови снаряди са паднали в източните предградия на столицата Дамаск. Много развитие около нещо, което влоши отношенията между Париж и Анкара. Френски сенатори обжалваха пред Конституционния съвет на страната закона, който криминализира отричането на арменски. Текстът, прият на 23 януари, остри реакции в Турция. Любомир Бояджиев се обяснява. 77 сенатори не ли научи на такова на съвет искане за отмяна на закона. Според тях недопустимо е политически Тази стъпка блокира процеса на ратифицирането на закона от френския президент. Конституционният съвет трябва да се произнесе в срок от 1 месец, като този срок е съкратен на 8 дни по искане на правителството. Анкара веднага приветства действията на френските парламентаристи. Това е стъпка съответстваща на това, което е Франция, заяви турския премиер Реджеп Тайип Ердоган. 29 минути е България. На всеки геноцид бе одобрен от двете камери на френския парламент и предизвика дипломатическа криза между Анкара и Париж, а Турция замрази политическото и военно сътрудничество с Франция. Депутатите от долната камара на италианския парламент намалиха с 1300 евро заплатите си. Решението за това беше взето след двучасово заседание и след призив на италианския премиер Марио Монти. Мярката е част от усилията за намаляване на привилегиите на политическия елит. Правителството в Италия одобри през декември плана за сериозни икономии.
Освен заплатите си, депутатите от долната камера на парламента решиха да намалят с 10% и представителните пари, които получават най-високопоставените членове на камерата на депутатите. Рим обмисля да се намалят заплатите и на ръководните кадри в държавните учреждения. Италианските депутати получават най-високи възнаграждения сред колегите си от европейските страни. Базовата им месечна заплата възлиза на 12 000 евро, което е два пъти повече от тази във Великобритания или Германия. Към това обаче трябва да се добави цяла серия от допълнителни обезщетения, които възлизат на още 30 000 евро годишно. Освен това, депутатите в Италия не плащат здравни осигуровки, ползват безплатни самолетни билети в чужбина, не заплащат за пътуване с влак, нито пък такси за магистралите. Почти половината от италианските депутати продължават да упражняват и професиите си, успоредно с парламентарните ангажименти. Отново към нашата страна на здравна тема, пациенти с хемофилия Нямаме планова операция, защото им е отказан живота спасяващ препарат. Без това им не може да се съсирва, сигнализира по Българската асоциация по хемофилия. А каква е причината за това? Репортаж на Даниела Пекиванова и Огнян Пенев. За болните от хемофилия, които у нас са над 700, преливането на така наречените лекарства фактор 8 и фактор 9 са животоспасяващи, без да бъдат осигурени каквито и да интервенции са невъзможни, защото може да доведат до стигане на пациента. За отказа да им ги предоставят безплатно. Един от пациентите разбира случайно, докато се опитва да се снабди с лекарства. Здраве! Първо се отидахме на место. Може ли да вземем тези флакони или колко си? Мина вече.